Първата крушка с незажаема жичка е създадена през 1879 година от Томас Едисон. През годините крушката се променя многократно, до познатата ни днес енергоспестяваща крушка. Но защо енергоспестяващите крушки са по-добри от обикновените? Например, 20-ватова енергоспестяваща крушка излъчва толкова светлина, колкото стандартната крушка от 100 вата. Получаваме същото количество светлина, с огромната разлика, че плащаме за 20, а не за 100 вата. Това се получава, защото въведените преди 130 години крушки с нажижаема жичка трансформират едва около 5% от консумираната енергия в светлина, останалото е просто топлина и все пак в света се използват около 12 милиарда крушки с нажижаема жичка. Друго положително качество е продължителността им на живот, между 7000 и 10 000 часа, което е 10 пъти по-дълго от тази на класическата крушка, само 1000 часа. Ако в Европейския съюз всяко едно домакинство, които са около 220 милиона, смени точно една обикновена крушка с енергоспестяваща, ще намали отделянето на парникови газове в атмосферата с точно толкова, колкото ако се примахнат 2 милиона коли от пътищата, а спестената енергия ще бъде достатъчна за захранването на 3 милионен град.
Енергоспестяващите кружки помагат и за опазването на околната среда. По-рядката смяна означава по-малко отпадъци и по-малко използвани суровини за производството им.